Ти е микрофон. Какво прави? Я не ме пускате. Мине речта, казвам. Що ме пускате? Кой сте да го изслушам? Но не, не е било. И не будет си. Руски народ. Ти ме микрофона. Молодец. Защо ме пускате с Венеца? Вие уважавате ли Венеца? Само част от кадрите, които всъщност илюстрират агресията на парламентарната група на БСП върху Николай Караколев, който е в студиото. Здравей, Ники. Здравейте, Славе. Сега разбира се, ако отворим червени сайтове, червени фейсбук страници, ще прочетем провокатор, ще прочетем обратното, агресор от тебе. Аз на кадрите твоя агресия не виждам. Да не би да е имало, която да не е заснета или нашите редактори да се изтрили. Има ли агресия от Николай Караколев към депутати на БСП? Дори ние да сме изтрили или нашите редактори, може би някои другите камери и сайтове имаше фотографии, да. Много още. Някой ще да заснеме тази моя агресия. Да. Отидах, задавам въпрос, нито съм бутал някой, нито съм блъскал, нито съм обиждал някой. Върша си работата. Отивам да отразя едно събитие като репортер. Кой беше въпроса или въпросите към Нинова, защото ти стоиш срещу Нинова, които накараха нейните колеги депутати да реагират остро към теб? Основният въпрос, който зададах към Корнелия Нинова, понеже се изненадах, че я видях там, беше какво прави тя на паметника на Съветската армия, след като през 2014 година нейният външен министър Кристиан Вигенин отива да легитимира фашистската хунта в Украина, която знаем, че дойде на власт с кървав преврат, горяха живи хора дори. Да. И за мен не е нормално, нали, 2014 година да бъдеш русофоб, 2018 си русофил. Как така се променя? Защо не следват една постоянна политика, една постоянна линия? Би трябвало техните избиратели, ако са гласували за тях да са русофоби, сега да искат това, а не да са русофили, както сега се слагат като русофили, и може би за да откранат малко такъв електорат. А стигна ли се изобщо до отговор на конкретния въпрос, изключвайки блъскането, изключвайки агресията върху те? Не, отговор не се стигна. Корнелия Нинова каза, чакайте, не ми задавайте въпроси. И в същото време вече почнаха да ми блъскат микрофона, да ми удрят с венци, цветя, видяхте там и блъскане и така нататък, което говори за тяхната немощ. Да. Явно те не могат да отговорят по никакъв начин, като не можеш да отговориш с аргументи, с нормално, нали, да имаш някаква позиция на партията. И когато разбираш, че си в наведено положение, така мога да го кажа, почваш с агресия, с удари. Ти си подготвил няколко материала, защото тези ексцесии всъщност продължиха и впоследствие в Народното събрание. Народното събрание вече, може би, агресия толкова нямаше, колкото заплахи за саморазправа. Даже имаше и смъртни заплахи от Славчо Велков. Той каза, че ако ме ударил веднъж, не се знаело дали ще оцелея. Да, знаем, че има черен колан по карате, но между тези години ме е страх за неговото здраве, да не би да получи някой удар, инсулт, между, нещо. Между заплахата и комичното звучи това, но какви материали имаме подготвени по карате на зрители? Ами имаме подготвени материали с както от агресивните действия, които бяха в сряда, също така и председателката на СБЖ ни подкрепи, каза, че няма право ти да отнемаш микрофона на журналиста, ти да го удреш и да го биеш. Също така и бившият председател на БСП Михаил Миков, дори той разкритикува своята партия БСП. За това. Да, каза, че нямат право така депутати да се отнасят към журналисти. Имаме ли го записано? Имаме го записано. Да, да го видим. Минути след скандалното поведение спрямо репортера на телевизия Алфа Николай Караколев получи подкрепа от бившия председател на БСП Михаил Миков, както и от председателката на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова. Здравейте! Искам да ви питам, вие сте бивш лидер на БСП, а сега Корнелия Нинова е лидер на БСП. Депутатите и в момента вижте какво ми направиха ризата, взеха ми микрофона, блъска го в земята. Според вас нормално ли е това нещо за един депутат? Разбира се, че не е нормално и не само за народни представители, за гражданите не е нормално. Искам да ви питам нещо. Нормално ли е депутати на БСП да се държат грубо с журналист, да го блъскат, вижте ми резата, микрофонът ми беше откраднат, после беше блъснат и в земята. Наистина ли? Да. Това е много жалко. Ако това се... И това се е случило. Да, много жалко. Още много жалко. Защо трябва да ви бутат? Аз мисля, че днес е един прекрасен ден за България, за света.
За Русия това е свят ден, но мисля, че всички ние, всички нормални хора на тази земя, трябва да бъдат съпричастни към големия празник, Деня на Победата. Защото ако го нямаше този ден, нямаше да ни има и нас. Нямаше да го има в селото това щастливо човечество, нямаше да ги има хората на тази земя, защото всички знаем с колко саможертви Русия, руския народ, съветската армия освободи Европа и света от кафявата чума. Потресена съм и не мога да допусна, че представители на БСП са били сгруби с вас. Поне от това, което видях, Таско Ерменков прояви най-голяма агресия, което е изключително учудващо за мен, тъй като телевизия Алфа е била много отворена към господин Ерменков. Той най-веднъж е гостувал включително на мястото, което седиш в момента. Така че от нас не е получавал нищо по-малко добро отношение и възможност да се изрази. Той се отблагодарява с агресия. Направи ли опит за последваща връзка с него? Да, исках да го попитам дали ще се извини. Дали отново ще ми вземат микрофона, ако трябва да им го подаря, ако толкова им харесва, може би за тяхната телевизия. Знаем, че и те ще стартират. Може би нямат все още техника и затова иска да ми откранат микрофона. Попита го дали ще ми се извини. А вместо да ми се извини, той ме първия ден в четвъртък стана това. Той ме заплаши и каза, стой далеч от мен. И в четвъртък повече не можах да го видя. В петък го питах, защо ми казвате да стоя далеч от вас? Това заплаха ли? Той каза, че е предупреждение. А след това започна с гнусни обиди към мен, че съм миришел и че съм бил потен и така нататък. И аз му казах, ако иска да дойде да ме помериш. Да видим дали е така. Не знам. То обществена фигура първо. Какво означава стой далеч от мен? Той е народен представител, храни се с обществен ресурс. И като такъв трябва да отговаря на въпроси. Какво за част той далеч от мен, само защото му задаш неудобни въпроси? Явно той се чувства като мутра или не знам. И аз се държи така агресивно. Дай да го видим. Доста беше грубо. Парламент. Припомняме, че народните представители от БСП се държаха изключително грубо с репортера на телевизия Алфа Николай Караколев на 9 май по време на честванията на паметника на съветската армия в София. Смятащите се за социалисти Славчо Велков, Таско Ерменков и Георги Свиленски се бяха превъплатили в охрана на своя лидер Корнелия Нинова и не позволиха да й бъдат зададени въпроси от екипа на телевизия Алфа. За целта те използваха хватки от карате, дърпане, блъскане и удари с цветя и венеца, който трябваше да поднесат на паметника в чест на загиналите руски войни. Днес червените депутати продължиха със своето просташко поведение, като дори използваха гнусни лъжи и обиди, което за пореден път доказа ниския им морал и елементарно възпитание. Не съм заплашвал никого, много добронамерено ви предупреждавам. Даже казах, че ви предупреждение. Да, да стоите далече от мене, защото миришете на некъпано за това. Непристойното поведение на Ерменков продължи и след това. Ерменков не ви отива на поведението на възрастта. Стойте по-далече от мене, много ви моля. Господин Ерменков, какво ви имам са хели или какво е това? Как говориш на много страна? Миришете ми. Господин Ерменков, гнусно е вашето поведение. Господин Ерменков, защо мълчите си бе? Преди малко много говорихте, обиждахте. Добре. Не ще ме бидете ли пак отново? Имам работа с господин Диков. Може да ви задам въпрос, ще ми говорите ли? Днес пак ли ще има заплахи и удари? Аз не мога да разговарям с вас вече, защото адвоката ми ме посъветва, тъй като внасям искова молба срещу вас. Вие наистина сте нагло. Как? Вие внасяте искова молба срещу вас? Искова молба срещу вас за опит за употреба на химическо оръжие. Химическо оръжие? И искаме от Организация за защита за забрана на химическо оръжие да ви вземе ризата потната от онзи ден, защото ви щяхте да ни удушите. Тези обидни думи от страна на депутатите на БСП са видими за всички зрители. Това грозно поведение и агресията на 9 май от социалистите не бе подмината и от министъра на вътрешните работи Валентин Радев. Министър Радев, нормално ли депутати на БСП да бият журналисти? Не е нормално който и да бие журналисти. Добре, то понеже се видя и беше достатъчно ясно начинът, по който Ерменков тръгва да дърпа микрофона, тръгва да проявява агресия към тебе. Може пък да е бил афектиран, да му дадем шанс. Аз казвам да му дадем шанс. Да му дадем шанс да се извини, да каже, че е бил афектиран, че съжалява за това, което е направил, че това не е постъпка на народен представител.
представител, но да видим първо дали ще вдигне телефона си. Господин Ерменков. Умишлено сме анонсирали това, за да не бъдат готови пиари на БСП да съобщават на свои народни представители да вдигат или да не вдигат телефоните си. Нека това да бъде личен избор, казваме ние от телевизия Алфа. Изборът на Таско Ерменков е да не вдига телефона си. Избраният номер не отговаря. Да. Моля, опитайте по-късно. Изборът на Ерменков е да не вдига телефона си. Причината за това, мисля, че е ясна. Гузен не гонен бяга. Точно, казват, да. Казват хората. Това е, видяхме, че освен агресията, той продължи с недопустими обиди към нас. Това е народен представител, депутат, трябва да спазва някакъв етикет. На следващия ден, на 10 май, разговарях с много депутати от Народното събрание. Над 20 ни подкрепиха, по-голяма част от тях дори ги записахме. И те казаха, че това е признак, че първите 7 години му липсват на Таско Ерменков, както и на Славчо Велков. Сега трябва да кажем, че това не е първата, да наречем, изцепка на Ерменков. Той многократно е попадал в така критични анализи на други колеги журналисти заради невъздържано, агресивно, невъзпитано поведение. Ние до сега сме го жалили, но след като си позволи да нападне репортер на телевизия Алфа, колеги, дайте още един опит да свързане с Ерменков. Да, наскоро защото знаем, че беше написал пост в социалните мрежи, че бил по къси гащи, какво пише. От нас не интересува да. Той дали е по къси гащи гол или какъв е. Едва ли иска някой да го вижда по този начин. Да. Правим опит за връзка с Ерменков. Опит, в който той да обясни агресията си върху наш репортер и дай Боже да се извини за нея. Извинение, което ти ще приемеш ли? Да, аз съм го казал не веднъж, че мен бързо ме бина. Здравейте, господин Ерменков, търсим. Моля? Господин Ерменков на телефона. Имате грешка. Нямаме грешка. Грешката е вярна, да не би някой друг да вдига телефона на господин Ерменков. Да. Това е стара стратегия, между другото. Да. Не за първ път телевизия Алфа се сблъсква с тази стратегия. И как един народен представител се крие зад жена си, дъщеря си, майка си или когото е да било? Да, ние много добре знаем номера на Ерменков. Да. Много добре знаем номера на Ерменков. Господин Ерменков, наистина падате все по-долу. Коментар по темата направи и лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Да, имаме и негово изказване. Имаме и негово изказване, да го видим. Лидерът на Атака Волен Сидеров взе отношение по скандала, което днес депутати от БСП заформиха пред паметника на Съветската армия. Сидеров заяви, че от левицата са се държали просташки, защото са изнервени от ясния въпрос. Защо Вигенин като министър на външните работи легитимира фашистския преврат в Украйна, а след това цялата партия се изрежда да поднася цветя на руските войни, загинали във Втората световна война? Просташкото поведение на депутатите от БСП Георги Смиленски, Таско Ерменков и Славчо Велков, които грубо блъскаха репортер на телевизия Алфа и дори му отнеха микрофона, е продиктувано от това, че техният съпартиец Кристиан Вигенин в ролята си на министър на външните работи легитимира фашистския преврат в Украйна. След този външнополитически гаф от БСП не могат да обяснят присъствието си пред паметника на Съветската армия и това ги изнервя, заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров. Тяхната изнервеност показва гузност. Те защо са агресивни? Защо са просташки агресивни? Защото не искат да отговорят на въпроса техния външен министър Кристиан Вигенин, който продължава да бъде част от тяхното ръководство, той е секретар на парламентарната група, той е в ръководството на БСП, беше външен министър, който отиде и легитимира една фашистка хунта. Това съм го казвал десетки пъти. Една хунта, един преврат в Киев беше направен 14-та година, антиконституционен, т.е. с нарушение на тогавашната украинска конституция, с нарушения с калашници караха да гласуват определени депутати. Това си беше един класически профашистски преврат. Имаше избити хора, имаше изгорени живи бременни жени в Одеса. И всичко това наглеца Вигенин, не се притеснява тази дума, ако иска да ме съди, отиде да го легитимира и се срещна с превратаджията Турчинов. Сидоров допълни, че отзвукът от недопустимото поведение на Смиленски, Ерменков и Велков е твърде слаб. Националистът припомни, че през годините многократно неговото име е било забърквано в най-различни скандали с неизяснена правдоподобност, но часове след това прокуратурата искала неговия имунитет. Нямаше такъв взрив, какъвто би имало, когато се отнася до мен, да. Разбира се,
През годините сме виждали много пъти как веднага това става новина номер едно. Ако аз съм замесен в нещо, независимо каквото е, какво дойде е то. Сега в случая тук видяхме едно просташко поведение на двама или трима депутати от БСП. Славчо Велков, Таско Ерменков и Свиленов. Да. Абсолютно просташко поведение, в което те блъскат, удрят, взимат микрофона. Това нещо няма последствия. Ако аз бях направил такова нещо с репортер, вече щях да бъда с обвинение и с искане за сваляне на имунитета от прокуратурата. Анализът на ситуацията от лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Добре, ние ще направим още един и последен опит за връзка с Ерменков. Всъщност, ти замисли ли се включително за някакви в очакване господин Ерменков да си вдигне телефона? Ти замисли ли се... Господин Ерменков, здравейте! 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 Наживо сте в ефира на Неделник по телевизия Алфа. Моето име е Станислав Цанов. Благодаря ви, че вдигнахте своя телефон. Аз вдигам на всички, които ме търсят. Господин Ерменков... Няма телефон, на който да не съм вдигнал. Ако се наложи, не съм могъл да го вдигна, връщам обаждане. Слушам ли? Да, оценяваме високо това. Показахме едни кадри в момента, в които вие проявявате агресия към наш репортер. И понеже... Вие сте бил чест наш гост и понеже смятам, че телевизия Алфа винаги се държава и с уважение към вас. И аз ви давам... уважение към телевизия Алфа винаги съм се държал, нали? Давам ви възможност да се извините на моя колега Николай Караколев, който е в студиото. Мисля, че това е достойна постъпка. Ще го направите ли? Само искам да ви кажа нещо, което би го направил първо, ако вашия колега се извини за провокацията, която направи по време на речта на посланника. Кое наричате провокация? И аз го бях и го помолих, вие виждате в началото на кадър, че го моля да спре, докато мине посланника, после да си задава въпросите. След това, когато той се извини за тази провокация, аз ще преценя своята реакция към него. Но второто нещо, което искам дебело да подчертая, че не всеки, който държи микрофон, може да бъде наречен репортер или журналист. Господин Ерменков, не сте вие този, който да определя кой е репортер и журналист. И също така не е. Аз не съм казал кой е и кой не, казах, че не всеки, който държи е. Не е също така и... Не е също така и ваша работа да дърпате микрофон от ръка на журналист. Това със сигурност не е ваша работа. Отстранил съм го отпреди си, не съм му го вземал микрофона, не дейте Ерменков. И не кадете се вижда много добър. Господин Ерменков, вие охрана ли сте, че ще не отстранявате? Колеги, може ли... Нека да не правим внушение. Може ли кадрите, докато господин Ерменков казва, че няма агресия от негова страна, може ли да текат кадрите, които оператор на телевизия Алфа е заснел. Това съм на равностойно положение, карам кола в момента и някак си не мога да гледам какво... Господин Ерменков, вие казахте, че сте ме отстрани от събитието. Вие охрана ли сте или народен представител, ви питам? Ако искате, може да ме поканите и в студиото, за да го... Може с удоволствие, но не знам дали ще дойдете, дали ще ви стиска. Защото когато ви задавам въпрос в Народното събрание, вие бягате. И обиждате. Казах, че ще ви поканим с удоволствие, но не знам дали ви стиска да дойдете в студиото, защото когато ви да задавам въпроси в Народното събрание, вие бягате, не ви стиска да отговаряте на въпросите. Единственият път, когато вие застанете, почвате да обиждате. В Народното събрание, където изключително е забранено да се вземат интервюта в кулоарите, прочитате го този господин Ерменков. И тогава ще коментираме. Да, ако въпросът е на формалност дали да бъде в Народното събрание или в студиото на Алфа, поканата имате още от сега. Въпросът е, че кадрите минават, ние ги повтаряме и на тях ясно личи как вие бутате и блъскате. Вие не чухте какво ви казах, както искате. Не мога да добавя нищо повече от това. Тоест, стремете както искате. Тоест, последен въпрос, господин Ерменков. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Няма да разбираме, че няма да се извините. Вашата работа, надявам се все пак някой път професионализма да бъде този, който да е водещия, а не... Господин Ерменков, народен представител, трябва ли да обижда журналисти и да ги бие? Това нормално ли за народен представител? Ето, изключи си телефона. Стандартните номера за БСП и за господин Ерменков. Народното събрание бяга или обижда. Има една приказка, че една снимка говори повече от 1000 думи, а пък допълнение, видеоматериал говори повече от 1000 снимки. Точно така. Така че, още веднъж, колеги, дайте да го пуснем този материал, в който ясно личи думите на Ерменков срещу делата му от преди няколко дни. Микрофона. Какво прави? Я не ме пускате. Мине речта, казвам. Що ме пускате? Мир на земля. Кой сте да го изслушам? Но ние сега не бъдам. И не будет си. Русский народ. Вы никогда не согласны. Включи ми микрофона. Молодец.
А защо ме пускате с Венеца? Вие уважавате ли Венеца? Ами видяхте, това не е последния път, в който ще направим опит за връзка с Ерменков. В желанието ни той да обясни постъпките си и ако е достоен да се извини за тях, ние не подходихме с агресия в този разговор, подходихме с идеята да дадем възможност на един проявил агресивност народен представител да се извини за постъпката си. Не го направи, тръгна да се извинява. Ние пък показахме кадри достатъчно пъти. Николай, благодаря ти. Тази седмица това ще продължи да бъде тема за нас. Народното събрание е действащо тази седмица. Всеки ден, доколкото знам. Така че ти ще бъдеш на място в опит за връзка с Ерменков. Дали там, дали под формата на покана за негово гостуване тук. Ще има обясни, много интересни събития тази седмица. Нека да бъдат изненада за нашите зрители. Съвсем скоро ще разберат. Да, и за депутатите на БСП. И за депутатите на БСП, точно така.